5 интересни факта, които може би не знаете. Един самурай теоретично е можел да изпрати факс на Ейбрахам Линкълн. Първата факс машина е патентована през 1843 година, а кастата на самураите в Япония е официално разпусната чак през 1877 година. Този факт илюстрира колко бързо се е развивала технологията в края на 19 век, докато старите традиции все още са били живи. Консервната кутия е изобретена близо 50 години преди отварачката за консерви. Когато Питър Дюрант патентова металната кутия през 1810 година, войниците е трябвало да я отварят с чук и длето или дори да я стрелят с пушките си. Едва през 1858 година Езра Уорнер изобретява специализирания инструмент за отваряне, който прави процеса безопасен. Ако обръснете зебра, ще видите, че кожата й е черна, а белите ивици са вторична пигментация. Ембриологичните изследвания показват, че зебрите започват развитието си като черни животни, а белите ивици се появяват по-късно като механизъм за защита от насекоми. Черното е основният им цвят, а бялото е декорацията. Машината за захарен памук е изобретена не от кого да е, а от зъболекар на име Уилям Морисън през 1897 година. Той, заедно с един сладкар, представи изобретението на световното изложение като феерична прежда и то става огромен хит. Иронията е пълна. Човекът, който лекува зъби, популяризира едно от най-вредните за зъбите лакомства. Американецът Чарлз Осбърн държи рекорда за най-дълго непрекъснато хълцане – цели 68 години. Той започва да хълце през 1922 година, докато тегли свиня за клане, и спира мистериозно една година преди смъртта си през 1991 година. Учените изчисляват, че през живота си той е хълцал около 430 милиона пъти.